Псалом 5. Послушай, Господи, думите ми, внимавай на размишлението ми, слушай гласа на викането ми, Царю мой и Боже мой, защото на Тебе се моля. Господи, на ранина ще чуеш гласа ми, на ранина ще отправям молитвата си към Тебе и ще очаквам, защото Ти не си Бог, който се удоволствува в беззаконие. Нечистият няма да живее при Тебе, нито ще устоят горделивите пред Твоите очи. Ти мразиш всички, които вършат беззаконие. Ще изтребиш уния, които говорят лъжа. Господ се гноси от човек кръвопиец и коварен, но чрез Твоето изобилно милосърдие аз ще вляза в дома Ти. С благоговение към Тебе ще се поклоня към святия Твой храм. Господи, води ме в правдата си поради неприятелите ми. Направи пътя си ясен пред мене, защото непоколебимост няма в устата нито на един от тях. Сърцето им е същинско нечестие. Гроб отворен е гърлото им, с езика си ласкаят. Имай ги за виновни, Боже, нека паднат в това, което сами са скроили. Изрини ги поради многото им престъпления, защото са се повдигнали против Тебе. Нека се веселят всички, които се надяват на Тебе. Нека винаги се радват, защото Ти си им покровител, и да ликуват в Тебе уния, които любят Твоето име, защото Ти, Господи, ще благословиш праведния, ще ги покриеш с благоволение, като с щит.